Здравейте! В това видео ще се направим една регистрация в Рождествено дете. Първата стъпка е да влезете в този панел, който виждате в момента, и след което кликаме на бутона Регистрирай се. След като кликнем на бутона Регистрирай се, въвеждаме си името, пишем си имейл адреса. Ако нямате такъв, трябва да създадете, защото трябва да е реален имейл адрес, защото след това ще трябва да го потвърдите. Пишем си телефонен номер, парола и натискаме на Регистрирай се. Тъй като вече имам регистрация, няма да избирам този бутон, и след което в имейлът ви трябва да влезете и да си потвърдите профилът. Ще имате писмо от Рождествено дете. Ето тук. Възможно е да пристигне в спам папката, както в моя случай. Избираме имейла, който е получен, и кликаме върху ето този линк. След като натиснем този линк, регистрацията ни е завършена и вече можем да си влезем в профила. И пишем данните, които сме ввели при регистрацията. След като влезнем, вече сме в административния панел.